Компютърен софтуер и продукти специално създадени за незрящите у нас. Как им помагат? Първият специализиран интернет сайт за незрящи хора у нас вече е факт. Приложението цели да помогне на хората с зрителни увреждания да следят онлайн новини, да получават здравни съвети и да участват в социалните мрежи. Кой е неговият създател, вижте в репортажа на Даниела Райчева. Windows Internet Explorer. Специализираният говорещ софтуер не е новост, но тепърва навлиза в България. Ерол е на 30 години и е с нарушено зрение по рождение. Благодарение на специализирания софтуер за незрящи, вече може да сърфира в мрежата. Именно той му помага да продължи с образованието си и скоро ще бъде магистър по психология. Благодарение на тая програма чета всички док файлове, тексти файлове, които са текстове, се четат с нея без проблем. И така се уча в училище, което ми е необходимо. Грък Анастасио завършва фармация у нас и решава да остане да живее в страната ни, като създава собствена линия козметика. Идеята за сайт за незрящи не идва случайно. Дядо му е бил с нарушено зрение. Затова и решава да направи нещо, което да помага на незрящите, така че да се чувстват пълноценни. Преживяхме неговите проблеми, колко му беше трудно и знам, че тези хора са постоянно зависими. Трябва да има човек до тях, за да помага. Освен сайт, Анастасио се разработва и стикер, описващ на езика на Брайл съдържанието на произведените от него продукти. Лепенката с брайловия текст е прозрачна и от специална материя, така че да може да се слага на всякакъв вид продукти. За да правим нашия свят и по принцип продуктите, които всеки ден ползваме, достъпни за незрящите. В България единствените продукти, които имат надпис на езика на Брайл, са лекарствата. Често обаче фармацевтите слагат цени именно върху релефната част на опаковката. Оплакват се незрящите.